Най-голямата война в Наруто историята и кои са участвали в нея. Добре дошли обратно в поредицата Световните войни в Наруто. Това е третия епизод, където ще разгледаме третата шиноби война. Ако искате да видите миналите епизоди, ще ги оставим долу в описанието. А ако искате епизод за четвъртата шиноби война, там мисля, че е излишно, защото вече имаме 250 епизода за нея. Но ако искате, напишете долу в коментарите. Да започнем с нещата и събитията, които са довели до войната. Както знаем, с миналите две войни не са ни ясни много кога се случват и колко време продължават. Това е вярно и за тази война. Макар и за третата война да знаем най-много, все още е мъгла кога е започнала. Това, което можем да кажем със сигурност, е, че се случва преди около 15 години преди началото на анимето. Тъй като Какаши в първа част е на 27 години, а в третата война става Джунин и мисията в третата война, в която е Какаши и Обито, Рин и Минато, той е на 12 години. Така че третата война се е развила 15 години преди анимето, дали е започнала тогава и колко по-късно е свършила, няма как да знаем. Властта на петте велики държави започва да се разклаща и битките с по-малки държави стават все по-чести. Постепенно тези битки ескалират в огромен конфликт, който захваща абсолютно всички големи държави и някои от малките. Не ни се обяснява какво точно се случва, за да прераснат малките конфликти в един голям конфликт, но се предполага, че и Лагакури и Коноха са главните фактори в тази война. Нека минем през петте велики села и това кой ги е водил и с кого са воювали. Да започнем с Илагакоре, тъй като е един от главните фактори на войната. Илагакоре е начало с Оноки, третия Цучикаге. Те воюват с Коноха и също така е споменато, че са имали някакви битки с Кумогакоре. Трудно е да посочим какви неща точно са постигнали като село, обаче знаем, че са били огромна сила, тъй като са водили битка на два фронта. Кумогакоре влиза във войната с третия Райкаге начало, но по време на войната той загива, след като се бие с 10 000 нинджи. Не е изяснено кои са тези 10 000 нинджи от кое село са, но доколкото знаем, Кумогакоре е водил война само с Коноха и с Илагакоре. И лично аз се съмнявам това са били нинджи от Коноха, можем да предположим, че това са нинджи от Илагакоре. Между тази чаша се вижда, трябва да я дръпнем, макар че е на Формула 1 отбор на Рено. Шаутаут всеки фен на Формула 1. Причината, поради която си мисля, че тези нинджи не са от Коноха, е защото Коноха имала много малко войска. Стига се до момент, където Коноха трябва да използва деца на бойното поле, защото не им стига войската. И от една страна тогава може да аргументирате, че тези 10 000 нинджи са били от Коноха и Райкагето ги е изтрил, но просто не знаем. Друга ключова битка за Кумогакоре е тази битка между Ей, четвъртия Райкаге и Минато, но това се случва преди третия Райкаге да загине. След това минаваме на Киригакоре и преди да ви обясня кой е начало на Киригакоре, нека минем през най-ключовото нещо, което правят през войната, и това е отвличането на Рин. Както повечето от вас знаят, Рин бива отвлечена от Киригакоре и те пъхат три опашатия звяр в нея, след което позволяват на Какаши да я измъкне с идеята, че когато той се върне в Коноха, тя ще изригне и нали три опашатото ще нападне Коноха. От една страна имаме намек, че Мадара е нагласил всичко, но не става ясно дали Мадара е нагласил цялото нещо с Киригакоре или просто е нагласил това Обито да види как Рин умира. При всеки случай лидерът на Киригакоре е доста по-неизвестен, това е третият Мизукаге. Третият Мизукаге няма име. Това е единственото каге, за което не знаем нищо. Нямаме идея как се казва, какво е можел, какви са му способностите. Почти не сме сигурни и как е изглеждал, така че да. Мисля, че има някакви снимки на третия Мизукаге, но се броят на пръстите на едната ми ръка. Причината да мислим, че е третия Мизукаге, е тъй като втория Мизукаге умира във втората война или по време на първата война, докато четвъртия Мизукаге е Ягора, който е Мизукаге на много млада възраст и бива контролиран от Обито. А тъй като в третата война Обито е още дете и очевидно още не е тръгнал по този път да контролира Мизукагето, предполагаме, че третия Мизукаге е бил лидер по това време. Също така Ягора е джинчурики на триопашатото, докато триопашатото е пъхнато в Рин, което значи, че по това време Ягора не е джинчурики и най-вероятно не е Мизукаге и най-вероятно е бебе, така че да, никакъв шанс да е четвъртия, никакъв шанс да е втория, остава само третия. И по това, което знаем, Киригакоре воюва единствено и само с Коноха. След това имаме Сунагакоре, които са участвали, но не става ясно срещу кого са воювали. Предполага се, че третия Казекаге е бил начело на Сунагакоре и обяснението е малко сложно. В началото на Шипуден, Чио вижда Сасори и казва, че той е убил третия Казекаге и е напуснал селото преди малко повече от 10 години. Тъй като третата война се случва 15 години преди първа част, което го прави 18 години преди
преди втора част, можем да предположим, че Чио визира някакъв период след третата шиноби война, защото е само 10 години и трябва да минеш още 8, за да се върнеш във войната. Тя най-вероятно не е продължила 8 години, така че можем да предположим, че по това време е бил третия Казекаге. И другата причина е, че Сасори в третата шиноби война се бие на страната на Сунагакоре, така че все още не е предал и все още не е убил третия Казекаге. И все пак нямаме много битки, в които това Каге е участвало, така че няма какво много да кажем за него. И стигаме до Коноха, която е водена от Хирозен по това време. Те се бият на няколко фронта, както вече споменах, се бият срещу Ила, Кумо и Киригакоре. Не ни става ясно дали воюват с Сунагакоре, но лично според мен не са воювали срещу Сунагакоре, тъй като в началото на първа част Коноха е най-близка с Суна и според мен това показва, че са имали някакви по-близки отношения по време на тази война или може би са били неутрални един към друг. Също така, ако бяха воювали един с друг, според мен щяхме да чуем нещо относно Сасори и това да търси убийците на родителите му, демек бащата на Какаши или Какаши самия, нали, като просто наследник, но няма нищо такова споменато, така че най-вероятно не са воювали един с друг. Също така участват и по-малки държави като Кусагакоре и Ямегакоре, които повече играят ролята на бойно поле и трябва да защитават позицията си, отколкото някакви агресори. И макар и да нямаме най-детайлната информация за всяко едно село, имаме много видни герои от всяко едно от тях. От Илагакоре изяснения герой е Хан, който използва Steam Release-а. Той е джинчурикито на петоопашатия звяр, но също така до него се бие и Роши, който е джинчурикито на четириопашатия звяр. Но Роши не е споменаван в дата книгите или в мангата, че е участвал активно във войната, тъй като за пръв път разбираме, че той е участвал в войната чак в мангата на Минато, която излезе миналата година. От Кумогакоре, както вече споменах, третия Райкаге е може би една от най-видните им личности, която успява да победи 10 000 шинобита преди да загине, и другите два героя, които се отличават, са Ей, четвъртия Райкаге, който наследява титлата по средата на войната, и Килър Би, джинчурикито на 8 опашатия звяр. А от Киригакоре е най-видният им герой, който успява да победи един член от Хюга клана. След като го побеждава, измъква един от бякоганите му и получава прякора Бякоган убиецът. Също така го имплантира на място на дясното си око и го използва години наред. И няма много какво повече да кажем за Ао, той е много безинтересен. В Боруто ерата успява да стане Рамбо и стреля с някакви картешници. Сунагакоре има един виден герой и това е Сасори, който получава прякора Сасори на червения пясък. Но не го получава по начина, по който мислят повечето фенове. Много хора смятат, че е защото местността, от която идва Сасори, има червен пясък, но реално е защото е убивал толкова много хора, че е боядисвал пясъка с кръв, което ако не е нищо друго, е внушаващо. И накрая стигаме до Коноха, която естествено има най-много видни герои. Дали това е защото се е била на няколко фронта, или е защото е държавата на главния ни герой, не знам. На първо място санините все още играят активна роля във войната, макар и да не сме виждали някоя директна битка на тях, знаем, че Орочимаро конкретно е играл много важна роля. За Джирая и Цунада не се споменава много и не става ясно дали Цунада напуска Коноха преди или по време или след третата шиноби война. Какаши е друг виден герой, макар и малък, той още на 12 получава Джонин титлата и успява да получи Шаринган от Обито. Това му спечелва прякора Копи нинджата Какаши, който не става ясен дали го печели по време на войната или го печели в годините си на Амбул, но при всеки случай е помогнал много за войната. Можем да предположим, че Учиха клана са играли голяма роля, главно заради шарингените си, макар че Итачи в тази война не играе никаква специална роля, тъй като е твърде малък. И все пак той присъства на болното поле, където се случва нещо много специално за него. Той вижда ранено шиноби, което се моли за вода, и когато Итачи се опитва да му даде вода, раненото шиноби вижда, че Итачи е от Коноха и посяга да го нападне, но мисля, че баща му успява да го спаси. Цялата тази гледка на война и на смърт поражда чувството за пасифизъм в Итачи и играе огромна роля за това как той ще се развие като персонаж в бъдеще. Ако ви е интересна цялата история на Итачи, имам видео, където я разглеждам детайлно, така че ще оставя това долу в описанието. И стигаме до Минато, който най-вероятно играе най-голямата роля във войната, ако не само за Коноха, то и за целия свят. В тази война той печели прякора жълтата светкавица, след което дори в Илагакоре пускат заповед, ако го видят, веднага да бягат. Въобще не се опитват да се състезават с него. Има също така среща с A и с B, като успява доста бързо да ги притисне и двамата, и също така сме виждали, че се сблъскал с Хан и с Роши едновременно. Това, че вижда Биджо бомбата отблизо, го вдъхновява да създаде своя техника по подобие на нея и евентуално да я преподаде на Кушина.
и така той създава Расенгана. Разбира се, по-важната мисия за Минато е когато успяват да унищожат моста в Канаби. Този мост е стратегическо място за Илагакуре, които могат да ги нападнат, тъй като Илагакуре се установили в Кусагакуре, могат да нападнат Коноха много добре и затова Минато е изпратен с неговия екип да унищожат моста, което успява да направят, макар че Обито умира в процеса. И може би най-важният момент във войната е когато Минато е изпратен на бойното поле срещу 1000 нинджи от Илагакуре и успява да ги победи сам самичък. Това е показано по-детално в анимето и в анимето имаме сцена, където Уноки започва да обмисля мирния договор само и само заради тази поява на Минато. Така че Минато собственоръчно е спрял войната. А Мегакуре, които са претърпяли много в миналата война, имат нов вътрешен проблем. Ханзо, който е начало на държавата, има сблъсък с Акацки, които са мирна организация, която се бори за просперитета на държавата си. Проблема идва в това, че Данзо се намесва и кара така, че двете страни се скарат. Това го обяснявам във видеото за живота на Нагато и не мисля да преговарям цялата история, но накратко Данзо и негови подчинени от Корен изсценират няколко сцени, които да накарат Ханзо да мрази Акацки и изсценират капан на Акацки, в който Ханзо да убие Яхико. Това води до сблъсък между двете страни и задейства гражданска война в Амегакуре. Тук влиза и Данзо в цялата картинка, доколкото разбираме, Данзо е карал подчинени от Корен да се трансформират или да се дигизират като Ила Нинджи и да се бият на фронта с Коноха, за да може войната постоянно да продължава. Това е бил и един от мотивите му да задейства гражданската война в Амегакуре. Тъй като Коноха е била много по-силна от Ила, е искал войната да продължава, за да може Коноха евентуално да я превземе. Така че извъртения му мозък е решил, нека войната да продължава, защото ние ще спечелим и за да продължава, аз ще пращам мои хора да се бият с наши хора, за да може нашите хора да си мислят, че тези хора са от Ила. Мега тегъв. И според мен това не е достатъчно показано в анимето или в мангата. Аз лично не си спомнях до момента, в който не трябваше да направя ресърча за това видео. Мега тегъв. Войната приключва, когато мирен договор е сключен между Ила и Коноха и следователно другите конфликти спират. Хирузен решава да вземе безпрецедентното решение да не иска никакви репарации от Ила Гакуре. Един вид да не им иска никаква компенсация за цялата тази война. Той го прави с идеята, че ако постъпи по този начин, може би най-сетне тази постоянна битка между селата ще приключи и ще могат да започнат да градят мирните отношения, но това не се харесва на много хора от Коноха, на населението, на старейшините, на съветниците, на почти никой не се харесва това, освен на Хирузен. И затова той решава, че трябва да отстъпи от позицията от Хокаге и да назначи следващото четвърто Хокаге. Двамата най-видни кандидати за позицията на Хирузен са Минато и Орочимаро заради големия им принос към войната. Минато от една страна е бил много по-ключов и важен за войната, но е много по-млад и неопитен. Орочимаро вече е важна личност втора война подред, но както знаем и Хирузен самия е усещал, че Орочимаро не е най-добрият човек, който може да постави в тая позиция заради извратените му мисли и с времето се доказва, че е прав, тъй като открива, нали, тайните му лаборатории. Хирузен избира Минато за четвърти Хокаге, защото вижда тъмнината в Орочимаро. И тук повдигаме Фугако. Фактът, че Фугако въобще не е повдигнат като кандидат или въобще обмислен като кандидат, наранява много силно Учиха клана. Те мислят, че Коноха не ги харесва и не искат да поставят никой Учиха на чело, докато Фугако като лидер на Учиха клана също е имал голям принос за войната. Това допринася много за това Учиха клана да намрази администрацията на селото и евентуално да доведе до преврата, който искат да направят. Ако искате, видите още видях, където обяснявам неща от Наруто, имаме този плейлист с обяснено и ако искате да подкрепите, може да станете член на канала и да виждате тези видеа един ден по-рано. Благодаря всички членове и на всеки един от вас, който остана до края на клипа и също така благодаря моя монтажист Абакаро, който едитва тези видеа. Ще ви видя следващото видео. Това беше от мене. Чао, чао!